Okay. Госпожо президент, комисар Таяни, колеги! Днес Европа може и трябва да поеме по нов път, създавайки нова интегрирана промишлена политика. От решаващо значение тук ще бъде интегрирането на всички фактори в Европейския съюз, влияещи върху индустрията. Ще спомена само част от тях. Първо, гарантиране на устойчиви, дългосрочни доставки на ключови суровини за развитието на европейските високотехнологични сектори. В този контекст пледирам за засилено сътрудничество с трети страни, богати на суровини. Второ, икономика базирана на иновациите и свободното придвижване на знанието. Пледирам за засилване на ключовата връзка между образование, професионално обучение и професионален живот. Европа създава най-много докторанти в света, но не превръща успешно техните умения и знания в реално приложими пазарни решения. Трябва да изградим европейски иновационни центрове, където активно ще сътрудничат знанието и нуждите на пазара. Трето, преминаването към нискокарбонова икономика е ключово. Високотехнологичното предимство на Европа ще позволи да се възползваме напълно от потенциала и предимствата на зелената икономика на бъдещето. Всички тези елементи изискват ново равнище на сътрудничество между страните членки и европейските институции. Благодаря за вниманието.